Понякога е трудно да не се страхуваш. Но, знаеш ли, много по-трудно е вечно да живееш в страх. Вярата означава да имаш пълно доверие, че всичко се случва за твое добро, дори понякога да липсва и най-малкото доказателство за това. Имай вяра в себе си и в силата на живота и доказателствата ще дойдат сами при теб. Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз се казвам Ани, а този канал е Ножици. В днешното видео искам да си поговорим за една тема, която аз смятам за много важна. Всъщност нощи обсъждахме с моите приятелки, че ситуацията в момента с коронавируса, с изолацията, нанася страшно много щети, освен здравословни, нанася много финансови щети, обаче щетите върху психиката на хората, които се нанасят и ще бъдат нанесени, може би остават малко на заден план. Аз смятам, че един човек, за да може да продължи да върви през живота и да дава най-доброто от себе си, той първо трябва да бъде в мир с себе си, независимо какви са обкръжаващите обстоятелства. И точно поради тази причина, защото на мен вече ми се е случвало много пъти да минавам през страхотен стрес, да стигам до бърнаути. Миналата година, точно преди лятото, от януари до лятото бях бърнаутнала 3 пъти и си казах, нещо не е наред, нещо трябва да променя със себе си. Не мога да позволявам на външни събития, на обстоятелства да влияят на начина, по който аз се чувствам. Няма да оставя на нещо да контролира мен. Аз искам да контролирам емоциите си, да контролирам състоянието си и дори по време на пожар, на буря, аз да запазя спокойствие, защото в момента това, което се случва около нас, ние нямаме абсолютно никакъв контрол върху него. И между другото, това е метафора за всичко в живота ни, защото единственото нещо, върху което наистина всеки от нас има контрол, това е реакцията си спрямо събитията. И в момента аз знам, че много хора ще се поддадат на страха. Няма да поемат контрола върху себе си. Ще се стегнат, ще се оплашат, ще започнат да виждат всичко в тъмни краски, ще им се струва, че света свършва, че няма изход от това положение. И ще има една малка група от хора, които ще успеят да запазят спокойствие, които дори в такъв момент много напрегнат, ще продължат да вървят към своята цел смирено, с необходимата смелост, ще игнорират страха, ще го заменят с вяра и просто ще продължат да вървят напред. Както казват в Тибет, какво е пътя? Върви е отговора. Така че, затова правя това видео. Мисля, че тези от вас, които гледат моя канал, са хора, сте хора, които търсите начин да развивате себе си, търсите начин да живеете живота си максимално добре и сте достигнали до този етап на развитие, в който вие можете да поемете контрол над себе си и над това, което ви се случва, най-вече над начина, по който вие преживявате случките и да не се поддавате на външното влияние на събитията. Затова днес аз ще ви споделя кои са 7-те неща, които аз правя, за да се държа в спокойно състояние, да се държа в високо емоционално състояние, дори света около мен да се срива, аз не да си сложа розовите очила и да казвам не, всичко е наред, а просто да запазя спокойствие в този момент и вместо да виждам проблеми, аз да търся начин да реша проблемите. Сутринта, например, докато гледах различни неща онлайн, говорих с семейството си, понеже следя много хора по цял свят, проверявам какво се случва в различните държави в момента, видях, че някои правителства поемат грижа за малкия, за средния бизнес и за бизнеса изобщо, защото има едно осъзнаване, че без здрав бизнес, всъщност, нещата могат да се сринат много лесно. И аз започнах да мисля какво можем ние да направим за бизнеса си, защото някакси ние сме свикнали да очакваме, че правителството няма да поеме тази отговорност. Така че ние хората сме собствената си държава и аз смятам, че ние самите трябва да поемем отговорност за това, което ни се случва, да дадем възможно най-доброто от себе си и да се опитаме заедно да излезем от тази ситуация. И това видео е едно от нещата, които аз мога да дам на вас, които вярвам, че минавате също през труден етап, че в момента много страхове са ви обсебили и че дори да се опитвате да се държите в високо емоционално състояние, страха пак се прокрадва, особено когато пуснеш телевизора, особено когато
прочетеш новините, защото някакси не изглежда да има изход от тази ситуация. Изход със сигурност има. И аз много вярвам в това и вярвам, че ще го намерим заедно. В момента трябва да ви кажа, че в моята глава също се прокрадват страхове. Има моменти, в които просто една мисъл се появява и казва, бе, дали всичко ще е наред, дали всичко няма да се срине под краката ми. Толкова време градихме тези неща, които в живота си изобщо, който имахме, толкова време го градихме. Някак си изглеждаше, че всичко тръгва нагоре и напред, макар че очаквахме криза точно в този период. И когато усетя такава мисъл, когато чуя този глас да говори в главата ми, първото нещо, което аз правя, е да отчета, да забележа, че това е моя страх, който говори. Второто нещо, което правя, в момента, в който усетя, че някакъв страх навлиза в мен, че страх се опитва да обземе мислите ми, аз го заменям с вяра и си казвам, Вишани, всичко е наред. Щом това нещо се случва сега, щом се случва на нас, значи имаме нужда от него и значи от този труден момент ние ще получим страхотен урок като личности и като човечество заедно. Може би това, което се случва в момента, ще бъде най-големият ни подарък, за да можем да продължим да живеем живота си по най-добрия начин, защото ние започнахме да разрушаваме дома, в който живеем. Ние започнахме да разрушаваме земята. И напълно си заслужаваме това, което се случва в момента, защото консуматорството ни стигна невъобразими граници. Но просто когато усетя, че идва страх в главата ми, независимо дали това е ситуацията или всяка друга ситуация в живота ни, аз се изпълвам с вяра. Аз се връщам към онова състояние, в което вярвам безусловно. Аз силно вярвам в Бог и в това, че има сила, която ни помага на нас. Че ние също сме проекция на Бог и всеки носи Бог, под която форма го разбира вътре в себе си. Че има една много по-голяма сила, енергия, която ни помага да преминаваме през нещата, през които преминаваме. И когато аз заменя страха с вяра, изведнъж започвам вместо проблемите да виждам решенията. И мисля, че това е правилният майндсет, за да можеш да преминеш през това нещо без то да те докосне. Обаче, освен това, че заменям страха с вяра в момента, в който го индикирам, че съществува, има и други неща, които аз правя. Първото нещо, което ти можеш да направиш в момент, в който усетиш страх или притеснение, то се усеща като стягане, като много неприятна емоция, това е да седнеш, да се успокоиш и да направиш 10 бавни и дълбоки вдишвания и издишвания. На мен много ми помага йога вдишването, което е вдишваш първо с корема, след това ребра, след това гърди, това е пълно йога вдишване и след това издишваш. Когато 10 пъти направиш такива пълни дълбоки вдишвания и издишвания бавно, ти изпълваш цялото си тяло с кислород. Самият ти мозък започва да разсъждава по-ясно и да вижда нещата по-бистро, така че това е първата стъпка, която всеки може да направи, независимо дали някога си практикувал каквото и да било. Второто нещо, което аз правя обикновено в нормални обстоятелства, когато спортните зали са отворени, когато усетя, че съм стресирана, когато имам някакъв проблем, аз отивам в фитнеса и бягам на пътеката. Много често бягам колкото мога, т.е. с максималната скорост, на която мога да бягам, аз бягам. Защо? Когато изпитаме стрес, всъщност се активира първичен инстинкт за съхранение в нашия мозък, който казва бий се или бягай. Когато усещаме стрес, това е все едно ни гони съблезъб тигър. Нашия мозък от времената, в които е имало съблезъби тигри до сега, той не се е развил в тази посока, за да отчете, че стреса може да бъде шефът ти, стреса може да бъде колега, задръстване, закъснение или нещо подобно. Твоят мозък мисли, че ти си поставен в смъртна опасност. В този момент мускулите ти се стягат и ако ти останеш на едно място и не извършиш физическа активност, самата цялата система на тялото ти се обърква. И всъщност тялото ти не знае какво да прави в този момент. Най-често това, което се случва, е, че хората, провокирани от стреса, отиват и започват да ядат нездравословна храна. И причината да се яде тази нездравословна храна е, че тя е източник на калории, на бързи калории, защото тялото ти си мисли, че ти си в смъртна опасност и трябва да ти даде енергия, за да бягаш. Затова аз, когато усетя, че съм в стрес, всъщност давам на тялото ми това, което то очаква.
отивам да бягам. И бягам колкото мога. В момента, в който бягам примерно половин час на максимална скорост с малки почивки, се чувствам по-добре. Някакси стреса сякаш е изчезнал от тялото ми. Така че вторият ми съвет, второто нещо, което аз самата практикувам, е когато съм стресирана, просто бягам. И то силовите тренировки не ми дават същото. Аз съм го пробвала това нещо. Бягането е нещо, което на мен е изключително много ми помага. Третото нещо, което аз практикувам, в момента се старая да го практикувам на дневна база, особено когато съм вкъщи, това е йога. Започнах да практикувам йога преди може би повече от 4 години вече. И тогава ходих в йога студио в началото, всъщност и доскоро продължавах да ходя допреди да затворят студията. И ходих 2-3 пъти на седмица на йога. Тази практика толкова много ми хареса, толкова много ме балансира. Йогата не е гимнастика, йогата е спорт за тялото ти и за душата ти. Просто те балансира, ти се чувстваш по съвсем различен начин, правейки йога в сравнение с всеки друг спорт. Та аз се старая всеки ден да правя йога, защото превенцията е най-доброто лекарство. Не чакайте да се стресирате, за да започнете да търсите лекарства срещу стреса. Просто правете го всеки ден и го направете част от живота си. В YouTube е пълно с клипчета, които ще ви покажат упражнения. Няма ниво начинаещи, няма ниво напреднали. Просто познете си едно клипче, следвайте инструктора, който ви води и наблюдавайте как се чувства тялото ви. Това е йога. След йога има едно нещо, една практика, наречена шавасана, която е дълбока релаксация, която ще ви даде най-много ползи от практиката. Не пропускайте шавасана. Това е 5 минути, за 5 минути или за повече, колкото имате нужда да отпуснете напълно тялото си. Тогава ще вземете всичко, което самата йога практика ви е дала. Следващото нещо, което е изключително полезно и страхотно, това е медитация. Медитацията е време за теб. Това е време, което ти даваш на себе си и се стараеш максимално много да се отпуснеш, без да мислиш за всички задачи, които те очакват или за всички неща, които са се случили през деня. Знам, че много от вас са пробвали и ще ми кажат: да, Ани, обаче аз не мога да спра мислите. Не е нужно да спираш мислите. Те никога няма да спрат тези мисли. Просто ги наблюдавай. Просто си дай 10 минути, в които да останеш в настоящия момент, да не мърдаш, да слушаш йога, медитативна музика и да дишаш. Тайната в хубавата медитативна практика е да се фокусираш в дишането ти, защото мозъкът ни има нужда да се фокусира в нещо. И ако се фокусираш във всяко вдишване и издишване и просто съществуваш в този момент, това ще бъде едно добро начало. Ако правиш йога като първо нещо сутрин, И се умееш да останеш в това спокойно състояние за няколко минути, това ще даде сигнал на мозъка ти, че всичко е наред. Че ти имаш време, че имаш всичко необходимо и за никъде не бързаш. Аз това го научих от един американец, тествах го, работи прекрасно. Следващото нещо, което аз правя на дневна база, това е да попълвам дневника си на благодарността. Имам едно малко тефтерче, в което всяка вечер преди да заспя записвам поне 3 неща от днешния ден, за които съм благодарна. И не е нужно да са големи неща. Например, снощи написах, че съм благодарна, че бях с приятелките си, че съм благодарна, че се чух по телефона с семейството си, написах, че съм благодарна за вкусната вечеря, която направих, благодарна съм за йога практиката, която направих, благодарна съм, че и този ден ми даде най-доброто си. Във всеки един ден, дори в най-лошият, ще има поне 3 неща, за които ти да бъдеш благодарен. Когато настроиш съзнанието си на честотите на благодарността, тогава ще започнеш да виждаш хилядите красиви неща, които се случват в живота ти. В съзнание, изпълнено с благодарност и с вяра, няма място за страх и притеснение. Ти можеш да използваш това време да се притесняваш, обаче можеш да го използваш и да бъдеш благодарен за всичко, което ти се случва. И когато си благодарен, ти си спокоен. Ти минаваш дори и през трудностите, без те да успеят да те докоснат, защото отново напомням, единственото нещо, върху което имаш контрол, е начинът, по който ти реагираш на събитията. Така че изборът дали да бъдеш стресиран и притеснен или да бъдеш спокоен е твой. Това време така или иначе ще мине.
Ти така или иначе в момента нищо не можеш да направиш, за да промениш обстоятелствата. Но можеш да бъдеш спокоен, да видиш възможности и да инвестираш времето си правилно. Дали ще е в учене, дали ще е да направиш нещо, което в бъдеще ще ти помогне. Във всеки един момент, в който искаш да се пързулнеш по много неприятната пързалка на страха и на притеснението, имаш избор да се пързулнеш по тази на благодарността и животът ти да бъде тотално различен. Аз правя това от много месеци и трябва да ви кажа, че дори тази малка промяна с дневника на благодарността донесе огромни позитиви в живота ми и съм много благодарна, че започнах тази практика. Това е практика, която ще промени настройката на мозъка ти. Не става от един ден, тя както всичко останало работи с натрупване. Следващото нещо, което аз правя, е то от много години, е да нямам телевизор. Аз не притежавам телевизор и не искам да притежавам. Също така не гледам новини. Новините са нещо толкова манипулирано, което те зарежда с негативни истории. Аз, за да живея добре, съм преценила за себе си, че искам да слушам позитивните истории. Затова много обичам социалните мрежи, защото там имам контрол над това какво виждам и над посланията, които чувам. В YouTube, в Instagram, в Facebook има страхотни хора, които споделят невероятно ценна информация и аз избирам да дам времето си на тях, да чуя историите на успеха, да видя красиви истории от пътувания, да видя как хората се справят положително с техните неща и аз да бъда вдъхновена и не само аз да се справя с моите неща, а да застана пред моята камера и да споделя с вас този позитивен опит. Така че за мен практика на спокойствие е да не притежавам телевизор и да не гледам новини. Трябва да ви призная, че моите родители до някаква степен ме обвиняват за това, защото казват, че аз трябва да бъда в час това, което се случва. Има начин да бъдеш в час, като минеш в новинарски сайт и прегледаш заглавията, без да се задълбочаваш. Има начин и да си позволиш на масовата медия да те манипулира с посланията, които те изберат да чуеш. Аз избирам посланията, които чувам и историите, които чувам, да бъдат филтрирани, да бъдат мой избор. И последното нещо, което мога да ви споделя като ежедневна практика, че правя, е да се фокусирам върху хубавите неща. Когато аз избера да сложа фокуса си и вниманието си в позитивните истории, това означава, че аз ще си разказвам и на себе си позитивна история. Откакто това го усвоих и започнах да го прилагам, което между другото е много лесно да го усвоиш, и първата стъпка е да спреш да слушаш негативни истории, тогава всичко започна да се променя. Ето това е един много ефективен начин, вместо проблеми да виждаш решения. Чувам много хора как ми разказват истории за техния провал, за това как хората не ги одобряват и не ги харесват. Приятели, ако вие си разказвате тези истории, това е вашия избор. Обаче можете да си разказвате и другите истории. Знаете ли какво ще се случи? Вътрешната ви настройка ще се промени. Ако ти си мислиш, че хората не те харесват и постоянно си разказваш тази история, ти в момента, в който комуникираш с нов човек, ти ще се държиш така, че той да не те хареса, защото това е предпазен механизъм. И разбира се, той няма да те хареса. Не е нищо свръхестествено. Историите, които си разказваш, се превръщат в реалност. Обаче, ако ти имаш очакване човекът отсреща да те хареса, защото ти обичаш себе си и ти смяташ, че си страхотна личност, която може да допринесе минимум, можеш да подариш усмивка, тогава човека ще те хареса отсреща и това пак ще е самоизпълняващо се предсказание. Така че фокусирайте се в добрите истории, фокусирайте се в добрите неща и просто през каквото и да преминаваме, изпълнете себе си с вяра и знайте, че и това ще мине. Защото дори зад най-плътните облаци небето е синьо и слънцето грее. Така че и това ще мине и най-вероятно ще бъде за добро. Всъщност не най-вероятно, аз напълно вярвам, че това ще бъде за добро и изпитанието, през което цялото ни човечество преминава в момента, ще ни направи по-добри хора. По-грижовни, по-загрижени, по-добри и по-обичащи. И така, приятели, надявам се това видео да ви е било полезно. Надявам се да си вземете неща от него и да ги приложите в живота си, защото това е смисъла на информацията, която споделям, да я приложите и вие сами да постигнете това, което искате. Споделете го с приятели, харесайте го, защото това помага пък
на моя канал в съревнованието с YouTube алгоритъма, когато вие харесвате видеята, когато ги коментирате и когато ги споделяте на приятели, алгоритъма вижда, че те са полезни и им дава повече разпространение, така че ако това ви е помогнало на вас, помогнете това видео да стигне до повече хора и ще се видим в следващото видео. Чао за сега!